състояние, и психоемоционално, и енергийно, и телесно състояние. И това ще го кажем през време на практиката. Защо този метод е от съчетание на два подметода? Едната му част е разтягане, тъй като когато разтегнем нашите сухожилия и тъкани, а вие виждате, че съединителна тъкан, тя сърцето също е изградено от мускулатура. Опорно-двигателният апарат е достатъчно голям. Така че ние всъщност сме създадени да се движим и да сме в добра кондиция. Така че всичко е заложено в нас от създателя, ние само трябва да го активираме. Или чрез разтягането, или чрез активиране на различни зони. И от всяка гледна точка погледнато, ние можем да помогнем на нашия организъм. Така че активирайки която и да е зона на поделата, ние можем да подпомогнем цялостното възстановяване на организма. Така че